Здравейте отново. Както казах в предишното видео, количката отиде за тунингуване, а ако сте пропуснали предишното видео, може да кликнете в прозореца ето тук и да го видите, или просто да чекнете блога, ако не се набитите в блога в момента. Количката отиде за така леко туикване и ето резултата 130 лева по-късно. Както виждате, външно няма някакви сериозни промени. Интересните неща също са вътре. Реално погледнато, доста работи с мен. И всъщност моята концепция, когато отидох, беше първоначално само да направят количката да може да се кара на сняг, но ми се стори добра идея да си купя по-мощна батерия и оттам тръгна, че си купувам по-мощна батерия, защото не си купя по батерия и да, показвам какво се случи. Само ето така, тук се намира батерията, като този път ще извадя, за да видите новата липо батерия. Виждате, имаме напредък, малко кейбъл менеджмент и така нататък. Сега се замислих, че може би ще да е добра идея да развия винчетата преди да снимам видеото, но както и да е. Старата батерия не е тук, така че не мога да ви я покажа, защото с нея се правят едни експерименти за следващата фаза на тунингуване на количката. Ето това е липо батерията. Оригиналната батерия е 1100. Тази 1.8, като е и по-лека от оригиналната батерия, съответно вътре в нея има повече ток и въобще си е далавера. За да се сложи тази батерия обаче, се наложи да се смени спид контролера, ето това нещо тук, защото оригиналния не е направен да работи с липо батерия. Ние въпреки това пробвахме дали ще работи с липо батерия. Резултатът беше, че го изгорихме. Но това е друга историята. Батерията, сменен спид контролер и като смениш спид контролера, следващата стъпка е защо да не сменя моторчето, като сложа бръшлес мотор и ето този чудесен розов мотор, който принципно трябва да е лилав, но някой китаец си изпуснал боята и съответно мотор е розов, този мотор е бръшлес, съответно не загрява, както обикновеното моторче, много по-бързо е и така нататък. Другото, което трябваше да се направи е, че тази батерия не може да се зарежда с обикновеното зарядно, така че трябваше и едно зарядно. Интересното на този спид контролер е, че освен, че поддържа бръшлес мотори, на него спокойно може да се сложат и по-мощни батерии, дори с по-голям волтаж. За него има една карта, която трябва да си взема скоро, която позволява мотора да се препрограмира и да се настойват батерии с какъв волтаж ще се слагат, на каква мощност да тръгва мотора, когато се натисне гъста до края и така нататък. Иначе, всъщност това, което първоначално бяхме тръгнали, както виждате, ето тук, надявам се, че виждате, и въобще на всякакви, където има кабели, спойки и така нататък, е залято с течен силикон и моторчето отдолу е покрито също с най-обикновен изолирбанд, течен изолирбанд, не силикон, извинявайте, и моторчето също е покрито с изолирбанд. То
Както казах, бръшлес мотора не загрява въобще, така че нямаше проблем да се покрие. И съответно количката вече няма проблеми да се движи на сняг. Аз направих няколко возения из парка имам вече и се справя доста добре, няма проблеми. Единството, което е след като си я покарате на сняг, откачате батерията и обръщате наобратно, за да съхне и да не влезе вода в някой, примерно тук в конектора и някъде другаде, но като изключим това няма проблеми. И толкова, реално погледното от към тунинг няма какво чак толкова повече да се прави, освен да си купя примерно още една резервна батерия. Да уверите, че сега с този speed контролер мога да си ползвам и старата батерия. Така че още не знам колко изкарва батерията, защото откакто съм я взел, въпреки че съм я карал 2 пъти в парка, още не е паднала. С старата батерия количката изкарваше 30-40 минути на затворено, в смисъл в офиса или вкъщи, но открито не съм я изкарал, защото тогава не беше обезопасена за навън. С тази предполагам, че ще изкара повече, заради по-големия волтаж. И така, следващата стъпка вече е, както го наричам аз, пернишки тунинг, така че очаквайте в последващото видео да видите светлинните и визуални ефекти, които сме подготвили за моя толкова симпатичен лук. И така, това е. Линкове в блога ще сложа към всички части, които съм сложил. Ако имате някакви въпроси, питайте. Аз ако не мога да отговоря, ще питам по-компетентните хора нагоре по веригата. И така, това е. За сега благодаря, че гледахте и до нови срещи!